българската гимназия без главни ученици, а времето се бърза и мами ни живота, но тяхна като сърдно учители са спорти. Живем за бисто, за си бори, на новите уроки ми честичко се бори. И нас право преди това ни е забата, значи е бето въркът ни главата. Съчастител от това, което са дали на учениците от випуск 2013. Разрешете ми лично от името на екипа, работещ по проект ученически практики, да благодаря на наставниците, които са сред нас, Камелия Манова и Света Петкова. За това, че се откликнаха и реагираха на поверите на времето, да бъдем в крак с това, което се прави днес на практика. Благодаря ви, че сте сред нас. Преди да направим тържественото връчване на дипломите на випуск 2013, ми разрешете да направя няколко статистически данни, които показват неразделно какви са резултатите на учениците от този випуск. През тази година завършиха 12-я клас специалност оперативен счетоводител, професия оперативен счетоводител, специалност оперативно счетоводство с класен ръководител Майя Данчева. Нека поздравим! И 12-ти клас с класен ръководител Иванета Иванова. Това, което искам да кажа, уважаеми родители и абитуриенти, е, че випуск 2013 завършиха 50 ученика, дипломираха се 48. Средният успех от дипломите на випуск е много добър, 5 и 10. Давайте да успех. Особено радостно ми е да съобщя, че випуск 2013 има 16 отлични абитуриенти, показали отличен успех през годините на обучение 9-12 клас. Нека да ги поздравим и да започнем връчването на дипломите от тях. Тъй като тази година и този випуск постигна изключително големи резултати в общообразователната и професионална подготовка, уважаеми ученици, искам да кажа, че това беше резултат на работата на колегите в професионално и в общообразователно направление. Приятно ми е да съобщя, че тази година свидетелства за професионална квалификация трета степен оперативен счетоводител ще получат 25 ученика от 12-ти А клас. И 22 ученика по професия икономист от специалност икономика и менеджмент. Наистина това е още едно доказателство, че наред с добрата обща образователна подготовка, ние даваме и добра професионална подготовка, която разбира се е старт по-нагоре за продължаване на образованието във висшите учебни заведения, преди всичко в икономическите такива. Разбира се, винаги има първи, от които трябва да започнем, и ако спазваме статистиката, ние трябва да започнем с ученика с най-висока диплома, показал най-добри резултати и на държавни здравни институти. Затова ще започнем и ще връчаме различните дипломи и медалите, с които ръководството на училището награждава отличниците. Те също се награждават с папки, които искрено им пожелавам да им послужат в тяхната по-нататъчна студентска практика и учене. Започваме с връчването на дипломата на Полина Димитрова Манолева. Извинявам се, отличен 5,98.
загуба, отличен 5,75. Слава Богомирова, отличен 5,75. По математика много добър 4,66. Английски език отличен 5,84. Още веднъж потвърждавам резултати, които достигат учениците, явяващи се на английски език като втори избран от тях държавен зрелостен изпит. Защото виждате, че резултатите са отличен 5,84. А сред тях от явилите се 5 имаме един отличник, който е с 6,00. Поздравявам го, тъй като такива резултати може би няма и в другите училища, в които има по-голям брой корариум часове изучаван по английски език. Поздравявам ви всички вас, които заедно с български език показахте отлични резултати и по английски език. Продължете и напред! Продължаваме с Даниел Христов. Продължаваме на много добри резултати. Няма да чета дипломите, до всички те са много добри. Без и нагоре, разбира се, малко топа. Диана Степанова. Наталия Николаева е Емилка. Thank you.
български език и литература, добър 4,20. География и икономика, добър 3,60. Успешно работата по успех проект, Още веднъж ги поздравявам за успешното приключване на този проект. Им пожелавам и за напред да продължават с математическите знания и да успяват. Честито на всички вас! Няма да е ниже Благодаря ви.